Средец – сърцето на София, където миналото среща бъдещето и всяка улица носи спомен за епохи, белязали развитието на столицата. Тук историята не е просто минало, а живо присъствие, което оформя духа и идентичността на днешна София. В този район са събрани символите на българската духовност, култура и държавност. Величествени храмове, исторически сгради и културни институции, които разказват историята на една нация. Средец е жив музей под открито небе, където традициите се предават от поколение на поколение. Средец не е само история. Това е живият културен център на София, където изкуството, образованието и съвременният градски живот се преплитат в динамична хармония. Всяка сцена, галерия и парк тук носят пулса на модерната столица, отворена към света. Бъдещето на туризма в Средец означава прилагане на зелени практики, дигитални решения и устойчиво развитие, което уважава както природата, така и културното наследство. Новите технологии и иновативните подходи превръщат района в модел за интелигентен и отговорен туризъм. Средец – традиции, култура и иновации, вплетени в едно – живо цяло. Историческото сърце на София днес бие с нов ритъм, съчетавайки духа на миналото с визията за едно модерно и устойчиво бъдеще на българския туризъм.